На Коледа на гости в дома на певицата Мария и кафе с Краси Ванков, Неве и двете им деца. А сега, ново от Народен. Луканкови салами слайс. Класик. Пикант. И пипер. 3 вкуса, едно име. Народен. Това ли наричат поп-арт? За Бога, вече нищо няма да е същото. О, небеса! Прави еспресо. Това е шедьовър. Да не пребързваме с заключенията, преди да съм го опитала. Наредете се на опашка, нещастници, мое. Толкова добро на вкус, колкото изглежда. Днес кафе Долче Густо. И не просто кафе, а разнообразие от вкусове. От ароматно еспресо до ексклузивни специалитети. Тренди аксесуари, бонус програма и страхотни промоции. Бързо и лесно пазаруване на Dolce Gusto BG. Revive Snails Extract. Българска козметика с екстракт от охлюви. Регенерира и подмладява кожата. Нормализира пигментацията. Намалява бръчките. Клинично тестван. Накарай кожата си да се чувства добре. Потърсете вълшебния коледен комплект с крем за лице, крем за ръце плюс подарък на специална цена в аптеките и салоните за красота. Реших да почистя филтъра, но беше толкова мръсен, все едно съм прала в мръсна кофа. Когато перете на ниска температура, се натрупва мърсотия, която се наслагва по отлаганията от котлен камък. Затова създадохме Калгон 2 в 1, който защитава от натрупване на котлен камък и отстранява мърсотията пране след пране. Хималайте. Покоряващи с енергия и чистота. От тук виждаме всичко и правим открития. Като шамфа стъка от област Антеп, Турция. Нарекохме ги благородни ябки Зиги Хималая. Поръсихме ги с кристали чиста хималайска сол. Внимателно ги изпекохме до върховна хрупкавост. Всяка ядка съчетава силата на вкуса и енергията на природата. Зиги Хималая. Енергия от природата. Бебето не се нуждае от много играчки, а от малко внимание. Няма нужда от скъпи подаръци, а от нежна грижа. Тео Бебе знае от какво се нуждае бебето и подбира най-важните съставки в деликатната грижа за бебешките дрежки. Мек натурален сапун за отлично изпиране и екстракт от лавандула с успокояващо действие. Най-важното в грижата за най-важните. Тео Бебе. За тебе, бебе. В свят като нашия трябва да можеш да вършиш няколко неща едновременно. Но вече има технология, която превръща всички мечти в реалност. Трябва само да имаш идея. Изпитай технологията с Samsung Galaxy Note 3 само за 37,90 на месец. Или избери Samsung Galaxy Note 2 на супер цена от 24,90 на месец план от Viva.com. Потърси интерактивния аксесуар Galaxy Gear и влез в бъдещето. Viva.com. 3G мрежата с най-добро покритие в България. Всеки малък състезател има нужда от приятел да помага в игрите и глада му да засити. С Барни следобедната закуска е забавна и вкусна. С шоколад, мляко и пшеничено брашно. Без консерванти и отсветители. Барни – мечето, което обича детето. Доминотеката на Барни ще те потопи в свят пълен с любопитни факти. Регистрирай кода от опаковката на Барни с SMS на 1780 или на barnybg.com и може да спечелиш един от 10 000 комплекта. Увредената коса губи цвета си. Иновация от Шварцкопф. Gliss Ultimate Color. Формулата с възстановяващ серум запечатва цвета и той не се отмива до 10 седмици. Така че или новият Gliss Ultimate Color от Шварцкопф. Възстановена коса само след 1 минута. Маски Gliss Instant Repair. Интензивно възстановяване за коса като нова. Открийте маските Gliss Instant Repair. Имението Даунтън от 20 часа. Премиера по нова. След малко. Приятелите ме наричат Джими, но името ми е Хук. Джеймс Хук. Те ще ни отведат в свят по-прекрасен, отколкото предполагаш. Готови ли сте? Не е зле. Нова ви подарява 2 магически вечери с най-вълшебното момче в небивалата земя. Това е раят. Или адът. Само в Здравей България как се посреща Коледа в разрушена от земетресението в Перник къща. На живо на Рождество хората, които нямат дом. България 2013 в карикатури и снимки. За вярата в смутни времена отец Васил на живо от храма в село Железница. На живо 3-годишната Стефи, чиято съдба трогна стотици българи.
Китайска играчка открадна българска музика. Възпяха новите градски автобуси на Варна. Цари животохолен, като наволен. 100 000 лева за получаване имате ли? Имаме, да. 2 еднакви числа на един ред. 30.